И продължаваме по програма. Изчерпахме първата тема миналия път и днес. И продължаваме с следващата, втора тема. Други национални статистически бази. Като тук вече ще разглеждаме такива институции, които имат собствен предмет на дейност, друг предмет на дейност, който е различен от събиране на данни. Нали, основният предмет на Националния статистически институт, основният предмет на дейност, е да събира статистически данни. Той няма друг предмет на дейност. Сега ще говорим за други институции, които имат други предмети, собствени предмет на дейност, но покрай техния основен предмет на дейност, така или иначе те събират данни и така или иначе тези данни ги предоставят за публично ползване. И тук ще разгледаме няколко характерни такива институции, които предоставят данните си. Започваме с НОИ, Националния осигурителен институт. И, както ви казах в началото, това, което е библиография, всъщност са линковете, така че аз директно ще активирам линка на НСИ, всъщност NSSI. National Social Security Institute. Ето го сайта на НОИ. И тук вече търсим някакви статистически данни. Проблемът тук е, че нямаме тези ключови думи. Ние говорихме с вас миналия път, че търсим някакви ключови думи, които са данни или статистика или статистически данни, съответно на български или на английски. Тук виждате отгоре в менюто никъде няма ключови думи, нито данни, нито статистика, нито статистически данни. Но аз ви казах, че понякога, особено когато става въпрос за институции, които имат друг предмет на дейност, всъщност данните не са в главното меню, а са едно ниво надолу, където обикновено се на английския what we do, какво правим. Тук нямаме какво правим, но имаме, най-логично да погледнем в тази секция, която се казва NOI, където е представянето на самия Национален осигурителен институт. И кликвайки върху NOI, вече излиза едно меню и ето тук се появява статистика и анализи. Така че ключовата дума статистика я има. Кликваме върху статистика и анализи и да видим какво ще се появи. Появи се под меню, където има отделно статистика, отделно анализи, отделно архив. Нас ни трябва статистика. Кликваме върху статистика и вече имаме достъп до основни теми. Като основните теми са тези теми, по които Националния осигурителен институт работи. Темата пенсии, основна тема, темата осигуровки, темата безработица, темата болнични листове и отпуски по майчинство и, разбира се, темата трудови злополуки и професионални заболявания. Така че можем да търсим по отделните теми данни. Но освен това виждате, че има онлайн статистически справки. Така че това, което ние очакваме, гледайки тук това съдържание, е, че ще имаме достъп до данните по два начина. Както в НСИ имахме достъп до данните с едни готови таблици, в частта статистически данни, като там търсим по теми и по теми. Но там в НСИ също имахме достъп до данните през платформата Инфостат. Така че очакваме, ако тук влезем на пенсии или на осигурителен архив или на безработица, да е нещо подобно на статистически данни. А очакваме, ако влезем на онлайн статистически справки, да е нещо подобно на Инфостат. И сега да влезем и на едното и на другото. Да кажем, избираме пенсии. И това, което виждаме, е малко по-различно. Не са статистически данни в Excel формат, а са публикации. Така че по-скоро това отговаря на секцията, която беше на публикации в НСИ. Нека запроба да отидем и на другите. Ето, осигурителния архив, обаче са екселски таблици.
така че тук директно имаме достъп до Excel. Безработица са отново PDF-и, така че виждате, няма единство. Някои от данните, по някои от темите ги получаваме директно в Excel, други ги получаваме като някаква публикация, като PDF. Сега, независимо как ги получаваме, дали като Excel или като PDF, общото е, че това са готови таблици, които имат някаква фиксирана структура и ние тази структура не можем да я променяме. Сега, аз избрах тук първото и ще се отвори съответния текст. Нали, 60 страници, текст плюс таблици. Като тези таблици, нали, вече показахме как от PDF може да се копират таблиците в Excel. Отново имаме една сложна антетка, тук е на 4 реда. Вътре във всеки ред от таблицата има повече от един ред текст, така че ако копираме, трябва да копираме без антетката, само съдържанието на таблицата и така нататък. Така че по-сложничко е, но не е невъзможно и не е нещо, което да е изключително трудно. А тук, където беше темата за осигуровките, е по-лесно, защото директно отваряме Excel. Директно отваряме Excel, като отново този Excel е фиксирана таблица. Тоест ние тук онлайн нямаме възможност да променяме и да казваме какво искаме, как искаме, в какъв вид да бъде. Единствено можем да изтеглим този готов Excel и след това вече всички допълнителни обработки да си ги правим ръчно. И отново да ви кажа нещо, което ви го казах преди малко за Националния статистически институт. Това, както виждате, са статични данни. Данни, които са за дадено фиксирано време. Ето тук отгоре пише януари-декември 2014, т.е. това са годишни данни за 2014. По редове имаме областите. Всяка колона е отделен индикатор, но времето е фиксирано, така че на практика ние тук имаме статична база. Фиксирано време и различни единици на анализ. Ако искаме да направим динамична база или ако искаме да направим панелна база, ние трябва да отворим последователно тези един след друг. Първо имаме за 2014, после тук имаме за някакви подпериоди на 2014, от юни до декември 2014, после от юни до декември 2013, после имаме за цялата 2013, после имаме някъде по-надолу би трябвало да имаме за цялата 2012, така че ако искаме динамична база, трябва да отваряме всички файлове и съответно сами да си правим тази динамична база, ако искаме панелна база също. Сега, това беше единия достъп до данните. Единия достъп до данните, който е свързан с готови таблици. Било в екселски формат, било в PDF формат. Другия достъп, както видяхме, е онлайн статистически справки. Така че нека да видим пък как можем ние сами онлайн да си правим заявка и да получаваме данни. Виждате обаче, че тук имаме достъп само до данни за пенсии. А пенсиите бяха само една от темите. И освен пенсии имахме осигуровки, имахме безработица, имахме общо заболяване, имахме майчинство, трудови злополуки, професионални заболявания. Тези неща, освен пенсиите, всички останали, може да ги ползвате само във вида, в който са. Или като екселски файлове, или като PDF файлове. Но за пенсиите може да си правите и онлайн справки. Сега да видим как се правят тези справки. Да, разбира се, трябва три пъти да кликнем, докато стигнем до самия инструмент. Ето го инструмент. И виждате, че на пръв поглед
много прилича на Инфостат. Отново имате съответно полета, правоъгълници, в които избираме разни неща. Сега, да започнем с това, че тук отгоре може да кажете какво желаете. Дали искате броя пенсионери или искате средни месечни размери на пенсиите. Не може и двете. Или едното, или другото. Тук избор е алтернативен. Така че нека да изберем брой пенсионери и започваме нататък. Какво имаме тук? Имаме време. Тоест, ако искаме да правим динамична база, не е проблем. Разбира се, 2010 е най-старата година. Не може да върнем преди 2010 от тук. Можем да върнем през публикациите. Нали? Но не и от тук. Тук може да изберем от 2020 до 2020. От 2010 до 2020. Сега виждате за 2021 пише октомври. Пише октомври, защото годината не е приключила. 2020 още не е приключила, затова нямаме пълни данни за тази година. В момента сме октомври, затова пише октомври. Но да кажем, ние може да изберем всички години до 2020. Разбира се, ако искаме да правим, много да кажа, ако искаме да правим динамична база. Тогава ще фиксираме една единица на анализ, но ще сложим различни времена. Разбира се, ние може да направим и друго. Можем да направим и статична база, като фиксираме годината и изберем различни единици на анализ. Да кажем, ако искам да направя статична база, аз ще избера само една година, да кажем последната година 2020, но ще избера всички области. Разбира се, общото ще го изключа. Така че всяка отделна област, даже ще изключа и тук Република Турция, европейски регламенти, международни договори, всяка от 28 области ни е единица на анализ, а фиксираме времето. Така че можем да го направим. Другия вариант са динамичните бази. Тогава пък ще избера всички времена, нали, без 2021, която е непълна, а тук ще дам примерно общо. И тогава ще имам общо за цялата страна данни по години от 2010 до 2020. А разбира се, може да не е общо. Може да кажем, интересуваме област Враца и да си избера само област Враца. Нали? Пак е динамична база, защото пак единицата е фиксирана. Фиксираме единицата и проследяваме промяна във времето. И разбира се, ако искаме да правим панелна база, тогава ще маркираме всички времена, без последната година, която е непълна, и ще маркираме всички 28 области и тогава ще получим панелни данни. Така че виждате, до тук можем да си формираме едното, и другото и третото. Може да формираме и статична база, може да формираме и динамична база, може да формираме и панелна база. И от тук нататък вече започваме да избираме индикатори. Да кажем пол. Може да кажем искаме общо за двата пола, може да кажем искаме по отделно мъже, отделно жени. Примерно, тук този разрез по пол е важен, специално по брой пенсионери, защото знаете може би, че средната продължителност на живота на жените е по-висока, отколкото средната продължителност на живота на мъжете. Затова очакваме в тази възрастова група от 65 нагоре да има повече жени, отколкото мъже, тъй като мъжете умират по-рано от жените. Така че тук има смисъл да дадем отделно мъже, отделно жени. Очакваме по-големия брой пенсионери да са жени и по-малко да са мъже. Сега, видове пенсии, да кажем, искаме само лични пенсии, не ни интересува общо, не ни интересуват наследствени пенсии. И тук вече видовете пенсии. Дали гледаме за осигурителен стаж и възраст, дали гледаме заради инвалидност или общо заболяване, дали гледаме заради инвалидност поради трудова злополука и професионално заболяване, дали гледаме социални пенсии и така нататък, така че можем да кажем общо всички видове пенсии, а можем да си изберем конкретен вид пенсии. След което възрастовите групи. Отново може да кажем общо, като тук виждате, че имаме като
като пределна стойност не е 65 години, а е 45 години. Тази по-ниска възраст, 45 години, е сложена, защото знаете, че има категории професии, които се пенсионират по-млади. Военни, полицаи и така нататък. Така че за това е избрана границата от 45 години, а не границата от 65 години, какъвто е масовия случай, заради тези изключения. И тук може да кажем отново, не ни интересува какъв е размера на пенсията. Но ако искате да видите пенсиите, които са примерно до 300 лева или в някакъв друг интервал, може също да го направите. И когато изберете всичко това, когато си настроите добре това, каквото искате да получите, давате заяви. Да, в момента генерира справка. Явно сме го натоварили доста с това, че искаме панелни данни. С това, че искаме, да, ето, готова е справката. Всеки момент ще излезе. И ето така излиза тази справка. Виждате области, виждате общо, отделно мъже, жени, лични пенсии и съответно годините. И общо за вид пенсии, общо за възрастовите групи и общо по размер на пенсията. Сега, тази структура, тя се различава от тази структура, която ние тук сме си заложили. Ние казваме, че когато работим с панелни данни, първата колона, примерно, са единиците на анализ, втората колона е времето. Разбира се, това не е абсолютно задължително. Може първата колона да е времето, втората колона да е единицата на анализ. Не е непременно задължително да са в този ред. Важно е да са на първите две колони. Кое ще е първо, кое ще е второ, няма особено значение. Но това, което виждаме тук, е различно. Защото, редове с единиците на анализ, това е правилно. Обаче времето не е по редове, а по колони. И също така индикаторите тук са сложени по редове. Имаме общо, отделно мъже, отделно жени. Това не трябва да е по редове. Това трябва да е, както всички останали, по колони. Така че имаме различна структура от тази, която желаем. И ние желаем тази стандартната структура за панелни данни. Изведнъж получаваме данните, чиято структура не е същата. Тук, за съжаление, нямаме полезен ход. За разлика от Инфостат, където имахме възможност да кажем промени изгледа и да пренаредим таблицата както на нас ни харесва, тук тази опция отсъства. Не можем да променяме структурата на таблицата. Затова да ви припомня от миналия път, че ние писахме, че когато теглим данни от интернет, от някакъв публичен доставчик на данни, ние можем да намираме данните на сайта на този публичен доставчик по три различни начини. Първия начин беше фиксирани таблици. Втория начин беше да имаме възможност да слагаме филтри. И третия начин беше да имаме възможност да слагаме филтри плюс промяна на структурата. В случая на Националния статистически институт ние имаме опция с фиксирани таблици и Инфостат беше опция, която е филтри плюс промяна на структурата. В случая в момента с Националния осигурителен институт са първите две опции. Или фиксирани таблици като Excel или като PDF, или филтриране, но без възможност за промяна на структурата. Както казахме миналия път, първият вариант, той е най-лошият вариант, защото изисква допълнителна работа. Третия вариант е най-добрият вариант, защото голяма част от работата вие вършите онлайн и след това в Excel-а или нямате никаква допълнителна работа, или имате много малко допълнителна работа. Втория вариант е междинен. Той е по-добър от първия, защото все пак не взимаме всички данни. Ние казваме какво да вземем и какво да не вземем.
Така че не се налага после да трием излишното в Excel. Но пък е по-лошо третия вариант, защото структурата е фиксирана и ние трябва после в Excel да ръчно да променим структурата на таблицата. Но все пак е по-добре да окажем предварително какво да не взимаме, за да не се налага после да трием, защото когато са фиксирани таблици, после обработката в Excel включва две неща. Първо да изтрием излишното и второ да променим структурата. А когато вече сме сложили филтри, ние си спестяваме този труд по изтриване на излишното и ни остава труда по промяна на структурата. А когато сайта позволява и двете, и да филтрираме и да променяме структурата, тогава ние си спестяваме целият този труд предварително. И в Excel ни остава много малко работа, ако изобщо не остане нещо в Excel да прави. Така че не е най-добрият вариант, но е междинният вариант. Не е и най-лошият вариант този. И разбира се, важно е да кажем, че след като сме изтеглили данните, ние всъщност можем просто да ги изтеглим в Excel. Ето тук имате една иконка Export и първата опция Excel, така че можем директно в Excel да получим тези данни. И съответно, вече от тук нататък, промяната на структурата трябва да си я направим ръчно там, ръчно в Excel. Ето го екселския файл. Виждате, той изглежда по същия начин, както изглеждаше и онлайн платформата. И сега от тук започваме тази допълнителна работа. Няма да го правим сега, разбира се, но започваме тази допълнителна работа, която е по преструктурирането на таблицата, която няма как да я направим онлайн. Така че това е този доставчик. Доставчика на данни, наречен Национален осигурителен институт. Сега, за да е по-лесно после работата, аз ще правя отделен запис за всеки отделен доставчик, така че сега ще спра записа и веднага след това ще пусна следващ запис за следващия доставчик на данни. Но преди да спра записа, въпроси имате ли по този доставчик на данни, наречен Национален осигурителен институт? Един от важните доставчици, защото знаете, че тези теми, които бяха тук в частта статистика, те са изцяло в сферата на интерес на публичната администрация. И пенсиите е нещо, което е публично управление, фигуровките са нещо, което е публично управление, и пазара на труда е нещо, което е публично управление, и заболяванията са нещо, което е публично управление, и обезщетенията за майчинство също, трудовите злополуки също, професионалните болести също. Така че всички тези теми, по които Националния осигурителен институт дава данни, те са изцяло в сферата на интерес на публичната администрация и това е една от причините, нали, да разглеждаме този сайт. Тези данни са данни, които реално на вас, като ни бъдещи специалисти по публична администрация, ще ви се налага да ползвате. И затова ви питам, въпроси имате ли по този сайт, ако не, да спра записа и да продължаваме със следващия доставчик. Не чувам въпроси. Не виждам някой да пише в чата, така че спирам записа.